ще се бие за титла в основната среща за тази Made for the Cage, една от големите английски организации. Три рунда по 3 минути, категория до 74 кг. Богдан Шумаров. Да, вече идваме и до черешката на тортата в NDGP. Спокойно се съсредоточен. Срещу него обаче този път ще има много, бих казал, един от най-опитните си опоненти, Леван Горули. Аз го наблюдавах на Infusion-а съвсем скоро в Белград. Много опитен, така техничен, стабилен, компактен. Добре се справи там. Ето го. Той е грузинец с гръцки паспорт на 36 години и доста ръсто, 185 см. 32 професионални двоя има, 28 победи и 4 загуби, така че със сигурност не е дошъл на почивка на златни пясъци, така ми и другото да направи някаква среща. Със сигурност доста богата визитка и ми прави впечатление да... Моля вашите силни аплодисменти за Богдан Шумаров! Разбира се, че ще има подкрепата на публиката Богдан Шумаров. Срещу него в синия ъгъл на ринга е боец, който е висок 1,85 см с лично тегло от 74 кг и статистика от 58 победи и 10 загуби. Моля аплодисменти за Леван Горули. Доста повече двубои. Много, много повече. Съобщиха, може би, в различни версии. Да. А Леван Горули каза и предния път на Infusion, където наблюдаваха зрителите по BMB Action TV, излезе така доста атрактивно с грузинското знаме, с типичната шапка, казахска, дагестанска или не, грузинската, по-точно като грузинска, на таманите, да, грузинска шапка. Жели Илиев, и сега какви са ти очакванията? Очакванията ми са да се нагласи според играта на Горули Богдан. Той е обратен гард. Така че доста е прибран, между другото, грузинеца, но върви напред. Той е по-ростовия състезател и обича да играе на контра, обича след като попаднат, тогава да връща удари. Така че трябва да е много прикрит Шумаров. И внимателен най-вече, да. Не, случайно доста нокаути има във визитката си Горули. Хитър състезател е, така пише поне във визитката му, точната дума хитър. Много хитър състезател. Виждаш, че в момента на два пъти опита ляв-прав, просто докато дебне наше, без да телеграфира изобщо удара, трети вечер е такъв ляв-прав. Трябва да е много прибран Боги, защото ако попадне левия-прав, веднага ще върне и дясно круше. Добра механика има Горули на изпълнение на ударите. Много икономично, без абсолютно никакво телеграфиране, само развърта и ето го, то с ляв-прав тръгна напред. Но Богдан Шумаров не е случайно толкова титулован състезател. Виждава почти всичко в кариерата си, дори на тази сравнително така крехка възраст. Да, макар и само на 22, съперникът му е както 35, мисля, че много, да, по-опитен. Да, опитен състезател. От такива мачове се израства. Хубав аперкът пластира на българина. Успя да пробие, въпреки че дава доста компактен е Леван Горули и в защита. Това беше и първата комбинация сериозна, която хвърли Богдан Шумаров. Не очакваше, може би, дълга комбинация Горули. Поотпусна се малко и наше пластира втори и трети удар. Като че ли очаквам така по-предпазлив първи рунд? При всички положения, при такива опитни състезатели, най-голямата грешка ще бъде да се хвърлиш напред. Вижда се веднага колко опитен е Горули, стои прибран.
не се подава на емоции, така доста хладнокръвно. Не, да държи гарда си високо, прикрите и наблюдава. Наблюдава какво прави Шумаров. И ще се опита според мен сега по някое време да започне. Вече един път направи, опита се да с ляво коляно при движението напред на българина да го контрира. Не попадна. Но виждам го как непрекъснато наблюдава, приема някои от атаките на Богдан с идеята да види по какъв манер действа, какви комбинации предпочита, за да може да го контрира. Ето сега се опита да го контрира с неговата комбинация с ляв прав. Много лошо гледа Грузо. Да, това беше първият път, между другото, сега ме направих впечатление, когато след комбинация на Богдан, той тогава пусна лявата ръка, веднага след неговата комбинация, може би видял, че нашия не прибира бързо ръцете си, в случая обаче сгрешен. Много прикрит беше. Да кажем, че тук, да, освен Краси Кирилов и виждаме Делян Славов, който е, да, бих казал, специалиста в бою по международните гали, ако мога така си изразя. Да, да, макар ще има доста стабилен тренерски състав. Той обикаля с всички. Но все пак да не забравяме, че Краси Кирилов има доста задължения и като преподавател в спортно училище. Така, че абсолютно, и получи и награда съвсем, да, скоро, заслужена напълно. Абсолютно, абсолютно. Така че при всички положения има възможност Богдан Шумаров да получи наставление от много сериозни специалисти. Да, доколкото разбрах от Делян, той не искаш да го споменавам, но мисля, че съвсем наскоро е прекарал заболяване или вирус с Богдан Шумаров, така че се надявам напълно да се е възстановил. Пак казвам, не искаш да го споменавам това Богдан Шумаров, но... Ето, много, много хубава комбинация. При такива големи срещи състезателите крият заболявания, тренировъчни инциденти или нещо подобно. Най-лесно е да кажеш, да намериш извинение. Точно така, иска да кажа дали е напълно 100% готов, макар че дори и да не е за благородната кауза, както се изрази Богдан Шумаров, да помогне на младото момче, със сигурност би излязал. Аз наскоро имах състезател, който си щупи се носа по време на подготовката и дори и не сме и говорили, нали, за ще играеш ли, няма да играеш. Обади ми се, след като беше минал през спешния център, каза, няма проблем, наместиха носа, който беше очевидно доста защупен. Утре ще махнат тампоните и за 14 дни щял да зарасне, така че това беше. Пазихме го вече от всякакъв контакт. Еми, наистина, да. И при първия удар той се щупи, естествено, носа. Но, слава богу, матч се разви в така... Ми, това е достойно за адмирации. Да, с такава травма, може би след това е лесно да се каже, че след като е завършил матча, че е играл с чемпионос. Но... Да, просто има състезатели, които са много устойчиви психически, които искат повече да играят, отколкото да се намерят някакво извинение. Не търсят перфектните условия. Точно така. Опитен състезател, като Богдан Шумаров, знае, че такова нещо като перфектни условия почти не съществува. Винаги има нещо, което се случва по време на подготовката. Винаги нещо да боли. Ето сега виждаме, че доста по-комбинативен е българина в началото. А грузинецът продължава да дебне? Продължава да дебне, хитър състезател е, но има и много двобои зад гърба си. Все пак на тази възраст предполагам, че кардиото му не е от на нивото на 22 годишния Шумаров, така че той ще бъде и по-пестелив в своите атаки. Аз мисля, че в третия рунд, като ще го видим в истинската му светлина. Ами за сега губи втория от всякъде. Тя получи едно ляво круше в главата си. Започна да се оголва малко повече. Чудесна работа от страна на нашия нокдаун. Много добра атака тук на Богдан Шумаров и Леван Горули на земята. Един доколко... Мисля, че ще може да продължи. Още в началото на втори рунд Боги започна с комбинация. Именно тя постави тона вече на това, което наблюдаваме, тъй като дори да държи гарда си високо и да се прикрива Горули, много удари, които попаднат в гарда му, без съмнение ще да принудят съдите. Ето да тръгна се. Рунда тръгна в полза на българина. Едва в края на втория рунд тръгна в някаква по-смела атака. Много правилна тактика от страна на нашия щаб.
когато работи с комбинации, с много комбинации, това принуждава Горули да върне поне един-два удара, иначе просто рискува да изглежда, сякаш не е конкурентен, сякаш просто чака. И да то по... така и изглежда? Да, така и изглежда, така че той се принуждава да върне няколко удара и зад неговите удари работи Боги, много добре уконтрира на неговите контри. Искам да видя сега точно ситуацията. Сега ще видим момента. Ляво круше от трупа. Ето и сега Горули е принуден да върне удар. Ето, връща удар и веднага след това получава два удара и коляното. Много, много силно и точно беше попадението. Ето, върна, второ круше и сега коляното точно влезе. Ами да видим, да видим третия рунд. Мисля, че напълно контролират Владан Шумаров. Надявам се, обаче все пак, както казахме, хитър и опитен грузинец. Това е, че Боги е много отпуснат, което му позволява след като завърши комбинацията, веднага да премине в защита и след защитата отново контратака. Сега пред Горули има два пъти. Един е да играе на сигурно и бавно методично губи този двубой.